обади лично. И ми затвори. Ага. Бас. Дай пробвай и кажи какво стане. Добре. Аз го кажа, че пак Гинко ми е дал, но добре. Не, ти си кажи коя си, да им какво ще ти кажат. Ага. Защото ти си, даже не си Албена, ти си плодето си. Да. Толкова е Иван, толкова си и ти вече. Добре. Мини през пътя да го драпнеш, аз не изврати после да... Добре бе, Иляне. После ще се чуем. Чайто се напрегнах тук с това. Звъни първо, това виж. Добре, айде. Ало? Явно, че Иван Филипов сега ще атакува, защото е ходил с някаква жена и се е представила явно за майките. Излъгала, че ще трябва да се произвежда хляб от Стражица за Плевен. Даже и пикове са закарали, което ти казвам. Стражица Иван Филипов е закарал в петък. Аз се обадих от името на Иван Филипов, все едно на директора на завода Лъчо. Аз му имах номера, ама не съм се обаждал никога. И той ми каза, докараха 500-650 бял и Добруджа. Пликовете са там. Може би затова от Мегапорт онзи ден, когато ходих в Търново, казаха, че има запитване. Колко плика има от Иван Филипов от адвоката, платени ли си, какво? Явно ги е купил пликовете и ги е закарал в Стражица. Че какво ще... И търговски представител ще бъде Веско Кашински пак. Стига, бе. Сега говорих преди 20 минути пред Манол и пред... Кой беше там? И Доровски, и Яна. Аз провах, викам сега дали ще ми дигнат. И говоря от името на Иван. Кой си Иван Филипов? Да, добре, но нека се обади. Дамата да се обади. Албена. Тя била ходила през седмицата. Явно той е завел някой там. Направили са някаква постановка. Моля си представиш, той за... Майка ми, ама чакай малко това, кой ти го разкри, кой ти разправя тези неща? Аз се обадих се на живо, Манол бе до мене, Доровски, Ана, строителка. Понеже Гинко ми звънна и ми каза, че сме правили запитване, масово не обърна внимание. Направили сме запитване в Стражица да си купуваме хляб. Той затова Иван Филипов онзи ден, той вчера ме записва явно в колата, като се качих. Аз нарочно викам за записа, да знаете, да чуете за записа, който тук Иван Филипов го прави. И сега колко време завода ще издържи и ми плащат ли се заплати? Аз му казвам чинно, нали, защото това не е скрито. Даже декември месец се опитваме да платим заплатите на хората. Ми долото, ми това, ми онова, ми долото. Бургас, като се продаде, ще покрием долото на ОД-то. Добре, да. Като продадем други неща, ще покрием на ОБ на долото. Така че не мога ни наказваш. Наказателно няма. Нищо не сме направили против закона, напротив производство. Колко време ще издържиш там на това производство? Аз му казвам, че аз в момента съм на края на силите си. Физически и всякакви. От всекъде имам атаки. Работи с 4-5 хиляди на касата оборотни средства и с тия пари сме длъжни да оправим всичко. И той явно хем така пуска някакви стрелички, че е против вас, нали, продължава да е против вас, нарочно ни да дава такива въпроси. Там за делата, ще влезе на продан, аз веднага го пробвам, викам, добре ми да, аз ще ти помагам нещо, ако трябва да ги събаряме. Имаш ли? Дай бе, добре. Като върнах там датата 29 от нашия арест, викам, кажи, моля те, Йордан Пенков казва, че не си ти виновен, че Йоско е бил в основата на всичко. Той, прав е, аз ако някой не иска да свидетелства, можеш ли го накараш на сила, така че прав е Йордан. Значи той си поддържа непрекъсната връзка с Йордан. Добре, какво ще правят двамата? Кои двамата? Нали викаш, че поддържа връзка с Йордан? И какво ще правят? Сега в момента вашите имоти се продават от банката по авалите на личните имоти, говоря. На Йоско и на Робърт.
Ти като му влезе в права, мога да възразяваш, ако не си го направил, трябва да го направиш. И тръгва да продават на Робърт. Нали? Ти казах, че там Цветна градина 128 000 лева от 9 февруари се продава. Апартамента. Но за да продадат вашите имоти, за което Иван Филипов и от вас знам, и аз лично съм участвал в такъв разговор, когато ти го записва на телефона, той искаше да ви види на кошчета. Да, продадете имоти, той трябва да има вземане срещу Йоско, което да е на физическо лице. И той го има чрез Йордан. Йордан, нали знаеш, че бехме без малко да го вземем? Да, и не иска две, не иска Фори му иска 20 000 и не стана. И видя в Ловеч, че го е цедирал вземането на брат му, на Фори, Светослав и Валин Илиев и какъв беше там. Да, той има брат. Фори. Да. Така че сега в следващия момент те ще тръгнат с този запис, който си е съвсем законен. Йордан, знаеш, ти казах и преди на Албен, на тебе трябва да пусне жалба, че пред свидетели, пред Велков каза, пред мене каза Йордан, че е излъгал Йошко и му е дал цветно копие. И оригинала сега го ползва. Помниш, че това ти го казах, че трябва да я пусне тази част по-скоро. Не го прави. Пред мен и пред Велков го каза Йордан. Аз съм готов, ще свидетел. Велков ще свидетел. И така. И сега Стражица има опаковки, които са взети от Търново и закарани в Стражица. Добре, ама това сигурно ли е? Звъни на много. Ако искаш, ще дам телефона на това на Лъчо, му звъни. Го питай, кажи, аз съм Виктория. Ако не искам да знам, нали, кога да докараме. Други, аз така му казах, нали, сведняшкия хляб. Ето, давам ти телефона на това Лъчо. И му звъни. Искаш ли го? Чакай, стой, че нямам нищо да запиша с това. Ма какво му кажа аз въобще? Това, което аз пробвах, значи там има Иван Филипов е занесъл пликове. Ма дали е майка ти била там или не е майка ти? Това е интересното. Не знам, питай не, аз ще питам също, ма дали ще ми каже. Глупости, как ще е мама? Мама беше тя седмица в болницата. Да е от София, да е скочила до Стражица ли? Как казваш това? Лъчо му знам името. Сега ще ти кажа номера му. Лъчо. И какъв е номера? Чакай сега да ти кажа номера, че съм тук на буквите. Но 839. Да. 32. Да. 593. Лъчо. И ти какво му каза? Добър ден, Лъчо, от Гинко имам номера ви. Искам да попитам, имаме още едни опаковки за северняшки. Аз импровизирам. Кога трябва да ви ги докарам? И той се върза и каза, аз ще проверя и сигурно погледна на компютър някъде. Да, тук са дошли 560 Добруджа и Бял. Тук са дошли, петък са ги докарали. И аз казвам кой ги докара, защото аз името на Албена се обаждам. Ами Иван Иванов ги е докарал. Иван Иванов, но нека Албена се обади. Ако искате, ще ви дам Александър да говорите с него. Александър явно е там, някой друг. И то Александър, като ми даде номера, телефона си прехвърли. Той, кой си ти, кой си? Викам, Иван Филипов съм. Я Албена да ми се обади лично. Ми затвори. Бас. Яй пробвай и кажи какво стане. Добре. Аз го кажа, че пак Гинко ми е дал, но добре. Не, ти си кажи коя си, да видим какво ще ти кажат. Защото ти даже не си Албена, ти си плодето си. Толкова е Иван, толкова си и ти вече. Добре. Мини през пътя да го драснеш, това са ни изврати после да... Добре, бе, Иляне. После ще се чуем. Чайто се напрегнах тук с това. Звъни първо това, виж. Добре, айде.